казвам се Елеонора Дочевска и работя в Ingram вече 7 години. Реших да запиша курсовете на Берлиц, за да си импрувна английски език, тъй като вече работя с клиенти и това го налага, за да се чувствам по-сигурно във всичко. Учителят ми беше страхотен. I have favorite phrase and this is why hearts can be broken. Здравейте, казвам се Юлия Цонева, работя в Ingram Micro в отдел AP и завърших курс по английски език към Берлиц. Английски е работният език в Ingram Micro и смятам, че като завърших този курс, това много ми помогна в ежедневната ми работа и по-лесната ми комуникация с хората. По време на курса всеки път беше различно, интересно, много забавно. Всички колеги, с които учихме заедно, са много свежи и най-вече учителят ни Брус. Хай, Брус!